Честита 2024 година! Пожелавам на всички нас много здраве и мирни дни. Настоящата 2024 година за България като катаклизми няма да е от най-щадящите. Няколко, макар и не тежки земетресения с около 3,7-3,8 ще бъдат отчетени. Като говорим за района на югозападна България, периодите са между юни и септември. За щастие няма да има сериозни поражения и жертви. Жертвите по пътищата вследствие на ПТП тази година ще отчитат за щастие намаляне. По-важно е да уточним наводненията, които в периодът на юли, най-вече в периода около Самоков, Кърджали и региона на Силистра и Русе са с така доста, по мое виждане, опасни зони. Чисто икономически, за съжаление, тепърва ще усетим кризата, идвайки, разбира се, от Западна Европа. За щастие, тя няма да ни засегне толкова, колкото биха били опасенията на всички останали. През следващата 25-та ще влезем в еврозоната. За месец няма как да се наема точно сега да говоря, а развитие по въпросът за Шенген ще има в наша полза, както и в полза на Румъния, още след периода на април месец тази година. Имам в предвид конкретизиране във връзка с сухопътните граници. По-точно с тяхното отваряне. Ротацията през месец март на правителството ще се случи. Промяна на министерски кресла ще има, но не е чак толкова като брой, колкото се парадира и се очаква. След което период на септември-октомври ще настъпи криза в управлението, свързано с междупартийните и коалиционни партньори. Това ще доведе до разместване със сигурност и на споразумение, и на правителството като начин и форма на управление. И след което през следващата 25-та година ще се стигне и до предсрочни парламентарни избори. Относно конституционните промени, тепърва Конституционният съд ще стопира част от тези, които са приети от Народното събрание и ще се налага отново да бъдат преразглеждани и под някаква форма на ново гласуване. Това е важно да се отчете. Относно съдебната реформа, в крайна сметка тя ще се случи. Пандемия, за щастие, не ни очаква. Нито нас, нито светът. Да, грипни епидемии ще има, но спред очакванията на здравните власти. Замърсяване на реки в България и Черно море със сигурност, гарантирам ви, няма да има. Няма опасност и от ядрени взривове нито при нас, нито в Европа, нито в света. Очаквайте ме отново на 29 февруари. Благодаря ви, че бяхте с мен и порталът.